Всички работим за пари. Особено средния и по-нисшия персонал в днешните условия изпитват нужда от по-добро заплащане. Разбира се, освен заплатата има и други много важни неща. Много важна е възможността за израстване. Много важна е атмосферата в колектива. Стараем се отношението на висшия менеджмент да бъде достатъчно добро. Не знам дали пилее време или е капитално вложение, тип емоционално, защото това създава едно добри отношения. Open Door Policy тук е от години. Тези двете врати на този кабинет и на отсрещния кабинет не се затварят никога. Те са отворени и това е сигурно единствения път, в който е затворена вратата или един път в годината се случва. По всякакъв начин се стараеме абсолютно всички във фирмата да се държим като семейство. Получава се едно спотяване с личен пример, с много контакт и с много старания от всички страни. И служителите се стараят за това нещо, и менеджмента се стараят за това нещо. Да, няма филтър пред вратата ми, който да подбира кой кога може да влезе, наистина е непрекъснато отворено. Освен това, отношението към сътрудниците ни, аз ги възприемам като едни по-малко обучени колеги, почти приятели, което може би има значение. В годините моята възраст нарасна, персонала стана по-млад. Тоест, една такава разлика в поколенията вече затруднява този непосредствен контакт, но имаше време, в което ние наистина се събирахме и си приказахме, почти набирай картофа. Това, че познавам хората си и познавам проблемите технологичните или техническите, с които се сблъскат, вероятно също има значение. Защото ние обсъждаме конструктивни детайли, технологични детайли, организационни проблеми. Когато това се обсъжда почти като между приятели, мисля, че резултатът е по-добър. В годините човек почва да разбира, че не знае всичко. И ако успява да извлече малко опит от околните, не е лошо. Ама опитен и зрял за мен не значи човек, който разсъждава и не се е самозабравил. Да.